болни, слепи, хроми, съсмени, които чакаха да се разчисти водата, защото ангел Господен от време на време излизаше с капалнята и разчистваше водата. И който пръстовеше на водата, спасяваше от каквато болест и да бе налегна. А в Иерусалим при Овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. Тя прежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съсмени, които очакваха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време влизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнал. Господа да се помоли. Време въздържи Исус Иерусалим, а в Иерусалим при Овчи порти се намира капалня по еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. Тя прежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съсмени, които очакваха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време влизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който превлизаше след раздвижването на водата, оздравяваше